Колко години пчеларски опит притежавате? Ами, вече 8,5, 9 години да кажем. Какъв тип пчелар сте? Любител? Имате дребно производство или развивате мащабно производство? Любител. Какви материали използвате за изграждането на кошера? Предимно дърво. Как осигурявате подходяща вентилация във вашите кошери? С вентилационни отвори. Да. Най-популярни са във вашия Да. Използвате ли топлоизолационни техники за подобряване на вътрешния микроклимат в кошерите? Да, разбира се, зимата трябва да е топличко в кошерите. Затова ние си правим едни такива възглавнички от вълна. Практики за преглед на кошери. Първият въпрос е: какви инструменти използвате по време на преглед на кошерите? Понякога пушилка, друг път с четка, различно. Да. Какво обикновено проверявате по време на прегледа на кошерите? На първо място наличието на майката пчела в кошера. Да. Дали има пило, дали има някакви вредители, някакви болести по пчелите, също така. Как е устроен кошер, стабилен ли е кошера и така. Да. Какви са основните предизвикателства, пред които са изправени пчеларите и свързаните с тях бизнеси във вашия район? На първо място високите оперативни разходи, напоследък влошените метеорологични условия, промяната в климата, която всички виждаме, така основен проблем им е и неконтролираното използване на пестициди. Преди 2-3 години се направи специална такава електронна система за оповестяване, в която всички земеделски стопани, на които им предстои пръскане на насажденията, които са длъжни да направят оповестяване и да предупредят всички отглеждащи пчели в този район, за да могат те да защитят пчелите си в дните, в които е предприето третирането с пестициди. Разбирам. И следващия въпрос, който трябва да отговорим, кои са икономическите предизвикателства и могат ли да бъдат преодолени чрез промяна в обучение, чрез промяна на нормативна рамка или подобно? Обучението е много важно. Много е важно за пчеларите. Има доста в нашата община специално работят пчелари, които се занимават с пчеларство от дълги години. Имат опит, имат стаж, но така има и млади пчелари, които имат нужда да бъдат подкрепяни, да бъдат обучени, да им се помогне в развитието в тази насока. Също така е хубаво абсолютно всички в разговорите, които имаме с тях, приветстват да имат повече възможности за подпомагане, да получават подкрепа от държавата, също европейски субсидии, да могат повече от тях да се възползват от предоставената помощ, защото понякога са много високи критериите и не всички успяват да ги изпълняват и не всички, въпреки че реално упражняват дейността, могат да се възползват от някакъв вид подпомагане. Благодаря.